Политическите, философските и научните постижения на Древна Гърция са в основата на развитието на западната цивилизация, а наследството и се счита за основополагащо за съвременната култура. За това и третото подробно и допълнено издание на книгата Древна Гърция – История и култура ще бъде интересна за повечето хуманитаристи и за всички любознателни хора, които се интересуват от древността. Като тук ще прочетете за теми като Минойска Гърция, Ахейската култура, Спарта през 8-6 век преди Христа, разцвета на атинската демокрация, Александър III Велики и неговата държава, елинистически свят или елинистическа култура. Авторът на книгата Димитър Попов е професор-доктор на историческите науки към Историческия факултет на Софийския университет Свет и климат Охридски, чието тесни изследвания се отнасят до културните взаимодействия в Средиземноморския свят и до религиите на индоевропейците. А Древна Гърция – История и култура е труд обобщаващ неговите задълбочени изследвания върху редица проблеми на историята и на културата на Древна Гърция.